Σέντο Ικαλύπτους Αγέσερ Λαζιρά Βεράιε Αμαλούα Αλχαμαΐμ Ουρσέντο Ικαλύπτους Αγέσερ Λαζιρά Βεράιε Αμαλούα Тази е много добра. Най-добра. Тази е просто... Направо ни отнесе. Ти направо ми щупи главата на 15 години. Аз съм виждал добри всякакви. Ти просто ме уби. Бягай там до другата. Майко, колко е добра тази. Страхотна. Ужас. Страхотна. И само на 15 години си. Да. Да, обаче... Нашата любимка Кремена е малка. Тя пък няма да върши ни години. Няма. Колко интересен казус. Кога ставаш на 16? Юни месец. Всъщност формата ни позволява да реши комисията в този случай. Ще създадем прецедент така. А ако има някой, който заслужава да пее в този формат музика, да, това е тая малката. Просто... Не щупи ми главата. Аз наживо съм чувал да пея цея, ама толкова да ми щупи главата, не съм виждал. Според мен със сигурност трябва да моето не е, трябва да пуснем Кремена, въпреки, че няма навършени години, ще поемем този риск. Моето не е да поемем този риск. Твърдили сме, че правим прецедент в... За малката? За малката, да. Е, как да за не нея, да. За Кремена правим. Какво да направим? Не, тя е факт, аз нямам какво да кажа. Тя пее просто смущаващо добре. Тя ми нареши плитката на път. Да използваме всякакви такива, дори. Тя пее смущаващо добре. Аз такова нещо не съм чувал на живо. Да. Това като запее там, че няма как да не ставаш на крака. Тя пее изумително. И е много малка и то пред нея такива неща говорим, но просто аз ще изпия мозъка от тук нататък в този формат, но просто тя пее изумително. Изумително пее. Ако всички сте съгласни да решаваме... Да правим прецедент за нея, да я пускаме нея. За нея 100%. Аз съм съгласен с това. Да. Добре, Кремена минава категорично. Значи Кремена, заповядай. Браво. Айде, Тито. Какво направите? Ти направо. Браво на детето. Ти си 15 годишната, нали? Браво. Това е прецедент, че те пуснаха, нали знаеш? Трябва да знаеш. Аплодисменти! Как заби